разкажи как намерихте двойника на Леонардо Ди Каприо, ако помниш. Значи, бяхме в училище, аз, Гергана и Кристина на втория етаж, преди да имаме история. Мисля. Да, история. В 212, 210 стая, 211. И видяхме две момчета да слизат от третия етаж по стълбите, и при което един е много ни заприлича на Леонардо Ди Каприо, и по-скоро на Гери. И такова. И аз и Кристина тръгнахме да бягаме. Мисля? Не го помня много добре. Тръгнахме да бягаме след него, при което Гергана и хрумна да бягаме от другата страна. Защото така ще го пресрещнем, което беше много умно. И тръгнахме да бягаме, пресрещнахме го, тръгнахме да вървим с него, стигнахме до входа на училището, при което аз се направих, че си оправям какво бях маратонки или сандала, ние се завръзвах, не знам. И беше абсолютно тактично, но те решиха да бъдат нетактични и тръгнаха да го следват. И така, мен много ме разсрамя. Аз винаги съм тактичната, те са нетактичните. И така, преследвахме Леонардо Ди Каприо.